Хей хора, здравейте мили мои! Днес сме на язовир Жребчево, на разходка с Остати, оператора. Здравейте! Да. И ще се разхождаме, така че хайде с мен! Идеята каква е, Ники, тук да сме днес? Мили мои приятели, да видим дали става за каране на каяци. Защото това е на 40 минути 45 от Стара Загора. А ние живеем в Стара Загора. И искаме през лятото да идваме тук да караме каяци, а не да трябва 5 часа да пътуваме до Беглика, за да караме 2 часа каяк. И ако става И сега идваме да проверим какви са ни възможности. Да, наистина доста е хладничко. Но вижте, може да забележите как това от тази част е по-синьо, такова като фосфористиращо, или как беше? Кое? Морето? А това е морето? Реката! Язовира. Водата. Светиш? Светещо, Да. Това е по-синьо светещо, а това вижте какво е по-блатно някакси. Вижте го какво е странно. Да. Това е по-светещо, това е нещо. Ти говориш за тази долната част. Да, отразява се. Отразява се. Просто така сме заставили слънцето от тази страна и за това. Иначе надявам се, че няма фосфор вътре. Моля да оставаш и фосфор. Тук има големи канали, реки. Са текли. Да, текли са. Това е докато валява са текли. Да. И разбира се, това хубаво място бъде достигнала вечната пустия с тези бокуци. Бокуца навсякъде, но какви големи ровове има тук. Това според мен се е случило точно когато Той големия потоп. Големите дъждове. Да. Тук трябва доста тъмно. Да. И така. На коя страна отиваме? Първо да проверим е тая, където са лодките. Добре. Или пък не. Айде да видим там където. Къде искаш ти? Къде там? Добре, хайде. Това път, където каже Ники. И така, продължаваме нашата обиколка. Според мен тук това нещо се влива в морето. Сигурно ще има хейт в коментарите, но поне според мен. Вие ще ми кажете какво искате. Аз ще казвам моето мнение. Тук има боровинки или какво е това? Някакъв бъс, може би. Не знам нищо. Къде е? По земята не виждаш. Това са барабонки. Не такива, каквито си мислите. Растения. Не, това са... Да, точно от козички са това. Арката на козички. Не ги настъпвай по този случай. Те са твърди, няма време. Да, тук наистина много има. Козите обичат. А между другото... Да, ето това са. Дайте надолу да слезем. Слизам надолу. Какво беше селото? Паничерево. Паничерево. На здраве. Паничерево е пълно стигане. И може би тук идват да си ходят козите. Да си разхождат козите на паша. Да. И от пак пълно с такива барабонки. Да. Тая почваш се облагороди, значи много. Много. Добре. Има рапани, виж, казвам ти, че идва в морето. Да. Има рапани. Добре, нека да видим първо водата каква е тук. Няма да я опитваме. Не, няма, ще отидем нататък. И да приключим с първа част. Ще има и втора от другата част на язовира. Тук има камъни благородни. Благородни. Ела, слизам додолу да видим. Бели камъни някакви. Ела да видим додолу каква е ситуацията. Но тук е било залято с вода, защото вижте какво е мокро. Да. Може би се отдръпнал язовир. Да, 100%. Тук вече дори... тук може да затънем. Тук трябва по-внимателно да бъдем. Да, те затова хората се слагат на скали. Не, ние не може да стигнем додолу. Може. Не, много е кално. Не ми се каля. Не. Що? Защото ще отидем и там от друго място. Айде. Добре, айде ти отиди виж. Каква е водата? Чиста ли е? Да, чиста. Ще е едно морска. Айде да видим, няма се изкара.
Тайното. Да. Шпечета. Студено е. Да. И така. Това е първа част. Очаквайте втора за другата част на язовира. Чао! Бай!